Какво правиш, бе? Ами, точно учих по геометрия. Я да видя какво учиш. Ами, измервам хипотенузата на един триъгълник. Какво измерваш пък ти, бе? Хипотенузата ти скоро няма да види жена. И знаеш ли що? Защото си тотален тъпоъгълник. Аре! Аз съм Мишо. На 16 съм. Нямам приятели. Нямам гадже. Никога не съм правил секс. Повечето са ученици дори не ми знаят името. С брат ми в училище не се познаваме. Той е супер звезда, а аз съм супер зле. А това е Виктория. Тя е моят хормонален ад. От 3 месеца се опитвам да я заговоря, но като я видя, ми забива системата. Празно. Черен екран. Кома. Здрасти, какво правиш? Здрасти. Ами, точно отидох до библиотеката да я върна. Писах за дървесната змия. Айде ще извъна след малко, че някакъв тъпак ми говори тук. О, чекидзе. Не така, брат. Ще ти кажа как да я свалиш. Наистина ли? Да. Има 2 основни неща, които трябва да запомниш. Първо, трябва да я заговориш. И второ, физически контакт. Ама, какъв контакт, като тя дори не знае, че аз съществувам? Абе, ти искаш ли да станеш ебидзе или ще продължиш да бъдеш чикидзе? Кажи ми. Хубаво, ама какво да кажа? Какво? Четния нещо, прямо кажи много готино си това якенце или нещо такова. Ако усетиш жегата, продължай да й говориш. Но тихо е това якенце. Нещо такова. И запомни най-важното кое е. Физически контакт. Ако ти даде да я пипнеш, значи иска какво? Миш-маш. Айде! Здрасти. Много яка блузка. В смисъл, яко ти стои. Така да, аз не че искам такава, просто все пак аз нося мъжки дрехи. Какво искаш? Ами, аз за блузката така добре ти оформя гърдите. Моля? Зърната, оформя ги добре, просто са добре оформени. А ти имаш зърна, което е добре за лактацията след бременност. Всяка жена трябва да има развити зърна, родов канал и матка. Аз съм сигурен, че твоята матка е прекрасна. Тъпак. Поне имахме физически контакт. Ебидзе. Извинявай се. Тишина! Поне имахме физически контакт. Добре за... Тъпак. Поне имахме физически контакт. Това е към камерата. Сериозно, добре. Оле, човек, съжалявам, много беше гадно.